Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Отвори вратата по DCTV. Аз съм Иван Ранев и днес ще отворим вратата към една изключително интересна и интригуваща тема в областта на психологията и психотерапията. Това е психодрамата. С нашия гост, който ще представя след малко, ще обсъждаме какво е това психодрама, както и ще говорим за едно от най-мащабните събития в областта на психотерапията и психодрамата в град Пловдив, на което събитие именно нашия гост е организатор. Днес при нас е Константин Бандеров, който е от една страна психодраматист, занимава се психодрама, от друга страна организатор на така наречения психодрама фестивал, за който ще говорим през втората част на нашето предаване. Но нещо, което е изключително според мен важно и трябва да отбележим, е, че когато говорим за психодрама, от моята практика съм забелязал, че хората чуят ли думата, имат едно така притеснение, чувайки съчетанията на психо и драма, имат даже понякога и страх от това словосъчетание. Затова преди да говорим за психодрама фестивала, и преди да навлезем в същността на психодрамата, ще искам с теб, Косио, да поговорим малко и за това нещо. Има ли го, забелязваш ли го или не? Но преди това, кажи ни нещо повече за тебе, за твоята работа, за психодрамата в твоя живот, за да така въведем зрителите. Добър вечер и на теб, и на екипа, с който работиш, и на зрителите на това предаване. Аз така се радвам, че ме покани, за да коментираме темите. От една страна за психодрамата, от друга страна за психодрама фестивала. За психодрама фестивала ми е малко по-лесно, защото там съм администратор основно, но когато става дума за психодрамата като метод, като дискурс, като подход за работа с хора, се чувства много по-отговорен, ми се струва много по-отговорно, защото е много сложно според мен да се обясни добре нещо, което най-добре може да се усети, когато се преживее, както става дума, както се случва при психодрамата. Напълно съм съгласен. Няма как да обясним какво е психодрама, без да бъде преживяно това. Защото, нали, усещането е уникално. Но все пак да се опитаме да дадем една представа на нашите зрители, доколкото е възможно. С опцията, че вербализирайки само, няма как да се усети това, което може да се усети през играта, през емоцията, през тялото, действието. Да. Но все пак да опитаме, пък докъде ще стигнем, времето ще покаже. Половин аз час. Аз имам такова усещане, че когато се заговори за психодрама, примерно говорим си в компания и стане дума за психодрама и разговора малко отихва и става така малко неловко. И може би има определени асоциации към тази дума, но в тази връзка ми се иска да кажа, че всъщност психодрамата като метод не се занимава само с проблемните теми, проблемните отношения между хората, а всъщност разглежда целият диапазон на чувства, отношения, нагласи на хората, което може би не се знае от по-широката публика. И в тази връзка ми се иска да разкажа за създателя на психодрамата Джейкъб Морено, който е поискал на надгробния му камък да е написано: тук почива човекът, който въведе смехът в психотерапията. Значи, да. Все пак това направление в психотерапията не е чак толкова страшно. Няма чак такива драматични, чак толкова драматизъм, който да притеснява нашите зрители, когато идат на психотерапевт, който им спомене, че работи с този метод. Защото психодрамата, да уточним нашите зрители, е един от най-широко разпространените методи в областта на психотерапията. И вие, уважаеми зрители, ако отидете на психотерапевт
има огромна вероятност психотерапевта, с който работи, да именно терапевт, който е практикувал психодрама. Да, е възможно да приложи в определени моменти техники или определени елементи от психодрамата, които е освоил като метод. Добре, аз предлагам преди да продължим да видим един репортаж, по-точно какво е казал Адам Блатнер за психодрамата. Да. Ние сме използвали неговите думи. И след това ще продължим от студиото. Колеги, да видим репортажа за психодрамата. Психодрамата е нещо повече от психотерапия. Тя е, разбира се, и това, но също и съвкупност от способи и начини за решаване на проблеми, които изискват креативността и емоционалното въвличане на участниците. Целта ѝ е да насърчи тази креативност чрез импровизацията, действието и съзидателното партниране. Тези идеи са относително нови. Учили са ни, че нещата, които е нужно да знаем, са вече установени, вече изучени и остава просто да ги усвоим. Импровизацията предполага да преминеш границите на познатото, нещо като неуважение към авторитета. Но светът се променя и изследването на по-креативни подходи не опира толкова до неуважение към миналото, колкото до разбирането, че няма как всички отговори да търсим пак там, в миналото. Психодраматичното разиграване уважава ученето чрез тялото и действието. Има много неща, които няма как да научим само от книгите. За да преживееш нещо чрез чувството, е нужна помощ, ориентирана към теб самия. Чрез разиграването разбираме, че каквото върши работа на един, може да бъде безполезно за друг. Разиграването стъпва на преимуществата на практиката на ученето, което идва чрез експеримента, изпробването и фините настройки. А това няма как да бъде заложено в книгите. Съвместната креативност е групова динамика, при която се проявява разбирането, че екипната работа предполага участието на различни хора с различните им дарби, така че да се допълват едни други. Психодрамата използва въображението и различни драматични техники, за да изследва как да сме по-успешни не само при справянето с лични проблеми, но и с разнообразни групови задачи. В този смисъл социодрамата, ролевата игра и други модификации могат да се приложат към широк обхват общообразователни, бизнес и организационни предизвикателства, а също и трудности, свързани с изграждането на общности и разрешаването на конфликти в живота на иначе здрави хора. Това са снимки от психодрама фестивал. Да. Но приятните моменти, моменти от психодрама фестивал. То няма почти неприятни, да? Но няма, да. Преди да продължим, искам да отново да напомня за нашите зрители телефона тук в студиото 032-260-485. Също така имейл адреса отвори вратата klomba.dctv.bg, на които можете да на телефона да се свържете с нас тук в студиото, пък на имейла да изпращате отзиви, идеи за теми и всичко, каквото ви хрумне, свързано с нашето предаване. Окей, да продължим отново. Има ли какво да допълниш ти за психодрамата? Първо да уточним, че това послание, което този текст на Адам Блатнер е специално писан за България, за... Да, и специално за участниците в психодрама фестивала, който ще се случи отново и през февруари тази година. Отново в Пловдив. Също така да споменем и, че Адам Блатнер е едно от имената в областта на... Едно от светилата в психодрамата. Той вече е на възраст и затова комуникацията ни беше малко трудна. Ние се свързахме с него, за да го помолим да издадем на български една негова книга, която е също една от основните книги, които се ползва в психодрамата. Добре, надявам се да ни остане време и за книгата накрая, защото да, това е също нещо, което е интересно и не е лошо да споменем. Но да се върнем към това, какво ти можеш да допълниш за психодрамата, какво към думите, които казва Блатнер, можеш да добавиш ти? Едно от най-кратките определения за психодрамата, които съм чел, е, че психодрамата е наука, която се занимава с изследване на истината, използвайки драматични методи. Това е най-краткото
определение за психодрамата, което няма претенции да е изчерпателно. Но на мен ми се иска да кажа това, че в основата на психодрамата всъщност е заложен нещо религиозно, нещо от нашия християнски морал, от нашата християнска култура и по-точно това послание да обичай ближния, помагай на ближния си и най-вече на тези наши ближни, които са унеправдани или страдащи. Така че това е не се крие от създателя на психодрама метода Джейкъб Морено, който дори е променил името си. Преди името му е било Джейкъб Леви, на второто име е било бащеното му име Леви, но той е избрал да го замени с Морено, което означава главен равин на еврейски и се споменава в еврейските молитви. Така че това е християнският морал е в основата на психодрамата. Освен това, психодрамата е създадена в началото, в средата на 20 век и то основно в Централна Европа тогава е живял Джейкъб Морено и е бил под силното влияние на всички идейни и философски течения, които тогава са се развивали също в Европа. От една страна това са били идеите на Фройд за психоанализата, от друга страна това са били философски течения на френските екзистенциалисти и други подобни. Така че има много влияние върху този метод. Добре. Какво на теб ти дава психодрамата и как ти започна да се занимаваш с нея? Съответно и как се появи идеята за това събитие, след това да споменеш за този фестивал? Но да почнем по-отрано. Какво дава на теб специално психодрамата? Нали, всички психолози и психотерапевти, може би, коментираме това, че започвайки се занимаваме с една такава област като психологията и психотерапията, първо целим да решим на подсъзнателно ниво някакви наши личностни проблеми или дефицити. Да. Занимавайки се с психодрама, аз така имам усещане, че съм се променил в някои отношения. И примерно съм станал по-спокоен и балансиран, когато срещна някакви трудности в така личния си или професионален ден в работата си. Са изключително важни неща за нашето ежедневие. Да, от друга страна така съм станал по-спонтанен, общителен. От трета страна така по-малко се влияя от тези хора, които така много не ме харесват, примерно. Аха. Да, и така. Въобще така, аз лично за себе си отчитам, че съм имал нужда и от това да се занимавам с такъв метод и той ме е повлиял. И освен това, сега и професионално го ползвам, тъй като заедно с Инна Бранева водим група по психодрама тук в Пловдив. Друго, което е интересно за зрителите, аз надявам Инна да се включи, да. Ако нагледа и да се включи предаването по телефона. Но друго, което е интересно, може би за нашите зрители, е, че ти нямаш психологическо образование. Да. И това е доказателство как този метод може да бъде използван и да се развие в него и без да сме хора, които са психолози, психотерапевти, а ти даже в случай работиш професионално с него, т.е. ти обучаваш хора на психодрама, като помощник. Да, по-скоро съм ко-водиш. Ко-водиш. Да, така че... Но това не е никак, нали, никак за подценяване. Да, да. И всъщност психодрамата има широко приложение не само в психотерапията, а и в сферите на образование, на социална работа, на менеджмент, на човешки ресурси и въобще в тези сфери,
които по някакъв начин се работи с хора. Добре. Искам да ми споделиш и за психодрама фестивала, да започнем да говорим за него. Да, добре. Разкажи как се роди идеята за него, как стана така, че всъщност, ние направихме първия фестивал през 2012 година и тогава така около мен имаше доста колеги и приятели, които виждах, че имат необходимост да практикуват психодрама, да изследват интересни теми, без те да са непременно терапевтични, психотерапевтични, но нямаха пространство, в което това тяхно желание да се случи. И затова разказах на Нина Бранева, че имам такава идея да направим някакъв форум, в който хората, които се интересуват от този метод, да могат да дойдат от една страна да бъдат водещи, т.е. да представят темите, които са им интересни в тази област, от друга страна да бъдат участници в представяне, в уоркшопи на други водещи. И така всъщност от дума на дума, от приятел на приятел, от колега на колега и се случи първия психодрама фестивал. Колко до сега издания, така да кажем, има този фестивал? До този момент са се случили 3 издания и тази година се надяваме, нали, нещата за сега върват добре, да се случи 4-то издание, което е от 5 до 8 февруари в хотел Тримонцио. Обикновено се случват тези събития. Какъв е мащаба? Колко хора посещават фестивал? Колко дойдеха на първия психодрама фестивал? Колко водещи имаш, колко участници, да добият нашите зрители така идея за това какъв е мащаба на събитието? Това е един сравнително не голям фестивал. Тоест, като участници средно има около между 150, 160, 200 участника и водещите са някъде между 35 и 50 човека. Има так около, случват се между, в рамките на фестивала между 30 и 50 събития, които се случват едновременно в 4 или 5 зали на хотел Тримонциум и продължават 3 или 4 дни. Зависи вече от самата програма. И програмата е разделена на няколко части, което е важно. Терапевтична част, която е предназначена предимно за хора, които се занимават с психодрамата като терапия. Основна програма има, в която се изявяват хора, които се занимават с психодрама, но не задължително в психотерапевтична посока са уъркшопите. Те може да са по-широко насочени. Има програма смесени пространства, в която се изявяват водещи, които може да не са психодраматисти, но техният метод на работа е близък до психодраматичния дискурс и най-често там се изявяват артисти. И освен това има и вечерна програма и общи сесии, които е важно да се каже, че са безплатни и към тях може да се включи всеки, който проявява някакъв интерес и желание. И е достатъчно смел, да. Значи може да кажем, че за всеки има по нещо. Всеки може да намери нещо за себе си, за своето развитие, за отговорите, които търси в себе си на едно такова място като психодрама фестивала. Тоест има и семинари, уъркшопи, ако искате, нали, кой както иска да ги нарече, които са заплащани, но има и такива, които са на свободен достъп. Тоест всеки спрямо възможности си може да посети определеното събитие. Добре, накратко, какви са целите на фестивала? Да, ти спомена някои от нещата, но какво може да допълним още като цели, които си поставя? Да, пространство между различни експерти и специалисти. Да популяризира психодраматичния метод сред професионални общности, които не са точно
не се занимава точно с психотерапия. Или не само с психотерапия. Примерно, сред педагози, социални работници, както споменах, менеджери на човешки ресурси, хора, които се занимават с изкуства и така нататък. Тоест, и сред отделни хора, и сред цели професионални общности, които могат да ползват психодрамата в свой професионален контекст. Освен това, имаме желание да се даде възможност да се срещнат на един такъв форум различните поколения, които са в момента работят в областта на психодрамата. Има по-опитни психодраматисти, има и психодраматисти, които сега започват своя път. И това много добре се вижда при нас, как хора, които са били в първия или втория фестивал участници, постепенно събират смелост и сега вече в четвъртия се заявяват като водещи. Секунда само. Да. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Да, това е Ина. Ина Бранева на телефона. Здравей, Ина. Говорихме преди малко за теб, за твоето участие в психодрама фестивала. Този етап с Константин Бандеров говорим за това, какви са целите, които си поставя това събитие. Как виждаш ти целите на психодрама фестивала? За мен едно от най-важните неща е психодрамата да стигне до възможно повече хора, защото тя е един метод на работа или един подход по-скоро за работа с хора, който може да бъде изключително полезен в много най-различни случаи. И е доста по-различен, отколкото други подходи, които са по-директивни. Под подходи имам предвид не само терапевтични, особено за хора, на които ме трудно да се впишат в определена ситуация или пък за подкрепа на хора да се впишат по-лесно в определена ситуация, на деца, на ученици, на хора, които имат определени проблеми с пълнотъмността или хора, които просто искат да бъдат по-пълноценни и максимално много да постигнат удовлетворение от което правят. Във всяко едно от тези отношения психодрамата би могла да помогне. И затова за мен е важно през този фестивал да я отвориме към всеки, който би искал да я види. Това ми звучи изключително важно. Какво послание можеш да отправиш ти към нашите зрители в тази посока? Какво искаш да им кажеш? Бих искала да им кажа, че те са добре дошли. И в тяхното присъствие или тяхната среща с психодрамата, така както въпрешат тях много нещо, всичко може да бъде интересно, любопитно и няма нищо, което да е грешно или недостатъчно добро. Тоест, ако някой човек си казва, може би това не е за мен, може би аз не знам достатъчно, може би моята подготовка не е достатъчна, напротив, всяко едно запознанство, каквото и да било, винаги ни обогатява и по-взаимно. Тоест, ние бихме се обогатили от срещата с едни различни хора и се надяваме, че пък най-малкото тяхното запознанство с психодрамата и с различните професионалисти, които са в областта на психодрамата и на изкуството около психодрамата, също би нещо би отсветило тяхното настроение и мислите им или емоциите. Благодаря ти за посланието, което отправя към нашите зрители, за това, че се включи в предаването и за изключително, така да се каже, важните и ценни думи, които каза. Благодаря ти още веднъж. Аз надявам да се видим на психодрама фестивал, защото аз ще участвам в него. Благодаря ти още веднъж и до скоро. И аз благодаря за радостта да срещна с вас и до скоро. Всичко добро.
Благодаря. Ирина се включи. Да. Тя е един основен стълб в нашия екип. Ти също, между другото, от самото начало ни подкрепяш, за което ти благодаря. И през тази година, т.е. през миналата година, по повод на Деня на психотерапията, Българската асоциация по психотерапия ни удостои с едно специално отличие. И това е диплом за развитие и практическото приложение на психодрамата, социометрията и груповата психотерапия в България и е предназначен за екипа организатори. Аз искам да ти дам, да ти подаря един такъв и на тебе копие, защото ти също си част от този екип и си допринесъл много за налагането на психодрама фестивала и въобще за развитието на груповата работата с групи въобще като метод. Ти също уважаваш много интерактивността и други неща, които са характерни и за психодрамата. И мисля, че колегите само да ми индикират, имаме ли минута още, колеги? Имаме една минута. Виждам, че си ни донесъл нещо. Кажи повече за него. Това е книгата на Адам Блатнер, която издадохме, драматизирайки аз за практически приложения на психодраматичните методи. Смятам да ти подаря и нея. Благодаря. Да покажем на нашите зрители. Това е за пръв път се издава тази книга в България, да, която е доста едно добро помагало по психодрама и за професионалисти, и за хора, които искат да научат нещо повече за самите тях. Нали така? Да. Аз предлагам да приключим с това, защото времето ни изтича. Благодаря ти за поканата. Желая успех на фестивала. Искрено се надявам максимално повече хора да научат това, което търсят за себе си или за хората от тях на фестивала. Успех на фестивала на теб и на вас, драги зрители, искам да пожелая, който от вас има интерес към това, което коментирахме, към психодрамата, може да заповяда на фестивала, за да изследва себе си и пространство, което битува. За днес приключваме. Благодаря за вниманието, което ни отделихте. Мисля, че ще се видим отново другата сряда. Приятна вечер!